Днес искам да ви провокирам с една изключително болезнена, но и много актуална тема. Ще очаквам вашите коментари. Темата за липса на партньор, семейство и деца на възраст, на която обществото е решило, че всеки трябва да се ожени и всеки трябва да има деца. Но така ли е наистина? Мислите ли, че всички са длъжни да се възпроизвеждат, в кавички, и че в това е смисълът на живота? Хрумва ли ви, че може да имате съвсем друга мисия, особено днес в тези времена на трансформация, когато един стар свят се руши, а на негово място се изгражда нов? Знаеш ли каква е твоята мисия? А виждаш ли какво става с хората, които несъзнателно следват социалните 3D модели? Хора, които се чувстват на гости в собствения си живот, самотни майки, които са избрали развода още с раждането, бащи, които дори не знаят на колко години е детето им, разбити семейства, токсични отношения и домашно насилие. И си казваш, дали наистина това е за всеки? И особено за вас. Това е като да кажеш, всеки, който знае вицове, трябва да стане стендап комик. Всеки, който има хубаво тяло и лице, трябва да стане модел. Всеки, който готви добре, трябва да стане мастер шеф. Абсурдно, нали? Мога да дам още хиляди примери. Истината е, че страданието идва, когато спрем да чуваме себе си и да започваме да копираме чужди сценарии, само защото някой ни е казал, че така трябва. Ако искаш да намериш твоя път отвъд социалните 3D догми, пиши ми още днес. Не отлагай. В матрицата на съдбата ясно ми е показала, че моята лична мисия е да помагам на хората да се събудят и да заживеят живота си така, както го усещат, а не така, както им го налага обществото и семейството. Няма универсална рецепта за щастието. Тя е винаги лична и винаги е уникална. Пиши ми днес и коментирай в видеото какво мислиш по тази тема. Благодаря ти.